Здравейте, приятели! Аз съм PlayGame и това е първи епизод на Minecraft Survivor Game. Така, ако искате скоблок, може да напишете долу в описанието, с коментар в пипа. И скоблок, може би ще играем. Извинявам се, че нямаше клип 2 дена. Но просто имах ангажименти, които бяха неотложни. Така. Не се поправя често. Така. Ще си направим една най-врадва и една кирка. Така. Ще вземем крафтинг тейбъла. Ще се чуем още малко дърво. Като цяло мисля се заседа тук. Ще съберем малко дърва. И ще отидем да изкопаем дупка, с която да преживяваме първата вечер. Така. Това не го изчакваме да падне. Така. Сега го мисля, че не стига. Ето зайче. Изчакваме да релогне света. Това беше малко зайче. Ето нищо не ни даде. Тук ще лагва, защото не е регенерирана самата планина. Така. Искам да изкопая дупката си. Оп. Ще малко тъпчко да го направи. Така. Първата вечер ще оцеляваме в импровизирана дупка, а след това вече ще започнем да си правим къща и така нататък. Като цяло поредичката, която ще направя, ще е интересна поне за мен. Надявам се на вас да ви е интересна и да се забавлявате, разбира се. Така, толкова стига. Ще крафтинг тейбълата. Ще направя врати. Какво ще направя? Една печка. Ето вратата. Какво иска да го да направя? Ще направим една кирка и един меч. Тук. И ние направихме една лопата вместо меч, както и да е. Ще изкопаем още, искам да проверя. Да. Там има кол. Този кол ще изкопаем, за някъде стои. За в момента не трябва много. Само сега да убием някоя кокошка или заек. И да си изпечем месо. Това е достатъчно. 8 е достатъчно. Само да видим сега. Оп. За козички.
А за овце? И козички мене ме гонят. И аз не знам. Така. Искам да се огледам от по-високо малко. Мисля, че тук няма да има, което ще е лошо. Има кокошка. Видите. Така, къде може да има? Сега гледаме отдолу. Както виждате, не мога да опитам да е. Избягане. Ето го и ето. Само тази кожа ни пусна. Тук. Най-вероятно няма. Така, първата вече ще оцеляваме без легло. Проверя в тази пещера. Или колко лак. Нямам думи. За да не си загубих. О, не. Това не трябваше да става. Не, всъщност аз знам къде е. Ето е там. Ще има 27. Ще преважим да кокошка, защото в този етап не трябва. Така. Вече взе се става. Вътре ще го осветим и ще покопаем малко. В началото ще е малко скучно. Аз ще направя факли. Ще направим дървени въглища. Ще направим и копче. Просто имаме дърво и нямаше да помощ на кяк. И тия въглища ще ги използваме за направя това. О, не. А ние, както нямаме меч, не знам как ще го убием. О, не. Изглежда, че ще копаем настрани. Не на тази страна. Ето тук. Почти сме без храна, а и нямаме легло.
И ще намерим или поне желязо. Ние имаме лопата. О, не! Тук ще продължим да речем на тук. Какво ще се получи? Така, това ще отворим тук. По-лесно се качваме. Смятам да обера. Това е от тези новите. Опа. Материали да си направим къщата. Ето тук ще има вода. Нямаме вода. Това е приятно. Какво друго? Ми ще изчакаме да стане ден. И мисля, като стане ден вече, да спре епизода и да експлорна. Така, това тук ще го вземем. Ето още от новите блокове. Ще ги вземем. Ето още тук. Искам да погледам още не. Ето и желязо. Събрахме 6 желязо. Толкова няма да ни трябва. Бъдахме доста материал. И да стана ден. Все още на нощ. Какво друго? Ще стане. Така. Ще ги направим блокове. Искам да ми отговорите, както в началото питах, дали искате да снимам на скублок. Мини гейм ще има.
от сега да го знаете, аз когато бях започнал да снимам, ви бях казал. В първи епизод мисля, че го имаше. То не е епизод, а във введението, т.е. Ви казах, че ще има минигеймс. И може би ще снимам друг епизод, може би ще е на минигеймс. Може би ако искате и на скублок. За мен няма значение. Важното е вие така и както я да се забавляваме. Ще вземем този материал. Тук пак изядавам малко. Докато фрейма ми пада. Какво другото вижда с него ще се направя един меч. Тук мога това да изкупя също. Да го фреймваме. Така да не стана ден. Ето. Изгреват. Така. Тук ще се заселим, но може би ще експлорна, за да намеря поне 3 овце, с които да си направим едно легло. И ще се заселим сигурно някъде там. Може би тук. Това ще го преценя в по-късен етап. И мисля това да е за епизода. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, харесвайте и се абонирайте. Чао!